решение на проблема за грижите за възрастните, например. Колегата Ковачев има думата сега. Благодаря. Господин председател, уважаеми господин номиниран за комисар, един от основните принципи в европейските системи на здравеопазването е достъп до универсално здравеопазване с високо качество. Това обаче не е действителността в Европа днес. Ще предприемете ли конкретни целенасочени действия на европейско ниво, за да гарантирате достъпа до превенция и лечение, особено за хора с тежко социално положение, социално изолирани, малки деца и така нататък? Ще включите ли в този процес и организациите на пациентите? Освен това, споменахте, че един от вашите приоритети е превенцията. Превенцията заедно с отчитането на социалния интерес. Готов ли сте да започнете ново проучване относно въздействието на радиологичните лъчения и устройства, които използват подобни лъчи, особено върху пациенти с сърдечно-съдови заболявания? Galimybė peržiūrė ar inicijuoti studiją dėl radiacinės saugos poveikio. Когато говорим за въздействието на лъченията върху здравето на хората, ако съответната комисия повдигне въпроса, би следвало да се действа. Обърнете внимание на настоящото положение. Имам нужда, естествено, от конкретни данни. Трябва да разбера какви са подробностите тук. Що се отнася до лечението на редки заболявания, на заболявания у децата, трябва да разгледаме директивата за здравеопазването в трансграничен мащаб. Не трябва да забравяме за най-опасните заболявания. В някои референтни центрове може да се предоставя трансгранична грижа чрез специални лекарства. Понякога има заболявания, които са засегнали само около няколко десетки, даже по-малко хора, и лечението може да бъде осигурено само в едно конкретно място, така че трябва да се действа много бързо и естествено активно.